колеги рибари, ще правим захранка с хлебец, да може да настървим шарана, да дойде отгоре да еде. Така, съпърга по-малко хлебец, да може да настървим шаранчето и ги подкарваме на хляб. Яко. Е, майка ви нема и патоци нема. Ама аз се върза. Чара да ви къде има ти тук да ми еде ти папарата нема, вашата майка нема. Мръста нема. Яш Коста. Е, те и задава ми захранката, бе. Виж. Виж. Виж патоци. Виж как ще лепна, ще ги направя с зелена про. А. Бе, мамито ми нема. Патешко не има, бе, виж как, и нахални, бе, виж как ме гледа, виж, майка ти не има, мръсна не има, долна не има, ужата има, в човката да сте има, нахална да сте има, хайде яш там умире не има, твоето мами не има, мръсно не има, и патката му не има, пшу не има, вахта мама не има, сандърдисаха ма не има, една захранка човек не може да си направи.